Честит юбилей, Лелю Генчев. Пожелавам ти да си живи и здрави, много благословена. Честит рожден ден, Лело Гинче! Честит рожден, Чичо Чече! Бъдете благословени в мощното име на Исус Христос. Мило семейство, обичам ви, Бог да ви благослови, Бог да ви закриля, Бог да ви пази. Благословенията на Авраам, Исака и Якова да бъдат върху вас. Божието присъствие да бъде върху вас. Благодаря на Бога за тези преминали години, които сме прекарали с теб, Лело Гинче, за наставленията и трудните моменти, и славните моменти. Благодаря на Бога, че всичко, което сме в Христос е благодарение на теб. Бог да промножи годините ти, макар и да не сме там, но Бог е с теб винаги. Обичам те много. Честит рожден ден и на двама ви. Честит рожден ден, Лелю Гинче! Много те обичам, бъди благословена, ти и целият ти дом. Благодаря на Бог за теб и за това, че ти си била част от живота ни. И благодарение на теб днес сме това, което сме. Обичам те. Честит рожден ден, Чичо Чече! Честит рожден ден, Лелю Гинче! Честит юбилей на двама ви! Господ да ви благослови и да промножи годините ви. Ръката Господна винаги да бъде над вас, благост и милост да ви следват през всичките дни на живота ви и вие и вашия дом да живеете завинаги в дома Господен. Обичаме те, Лелю Гинче, благодариме на Бога за всичко, което си направила за нас, когато бяхме младежи. Благодаря ти наистина, Лелю Гинче, за всеки труд. Ти си скъпоценна жена, ти си много специална жена в моето сърце и ти го знаеш. Обичам те много. Благодаря на Господ Исус Христос, че ви е ползвал в нашия живот. Нека Господ да продължава да ви ползва още много дълги години и потомството на Христос да расте чрез вас за Негова слава. Обичаме ви. Честит празник. Амин. Честит рожден ден, Лелю Гинче! Бъди благословена, много щастлива. Нека Бог да промножи годините ти и всяка една година, която живееш тук на земята, да бъде за Господа. Обичам те много. Весел празник! Честит рожден ден, бъди благословена, винаги така да си усмихната, радостна и щастлива. Обичам те. Честит рожден ден, Лелю Гинче, нека Бог да те благослови и води винаги. Благодариме на Бога за теб и за любовта, с която ни възпитаваше и ни водеше към Него. Нека Божията любов те спътства винаги и любовта, която ти си посяла в нас, да ти се връща стократно. Бъди благословена с целият ти дом. Много те обичам. Рожден ден, Лелю Гинче! Бог да те благослови с прекрасното ти семейство, с прекрасният ти другар. Да сте живи и здрави и на него честит рожден ден. Честит рожден ден и от мене, бъдете благословени в името на Исус. Вие, цялото ви семейство, децата ви, внуците ви, благославям ви да успявате навсякъде. Бъдете живи, здрави, обичаме те. Здравейте, семейство Спасови! Благодаря на Господа за вас, че сте избрали да следвате Господа Исуса Христа, цялото семейство. Павло Гинче, благодаря на Господа за това, че преди години Господ те е избрал да посадиш семето си в нас и знам и вярвам и виждам, че това семе сега работи. Това, че ти посвети тогава толкова много от времето си за нас и виждам, че това не е било случайно и не е било на празно. Благодаря на Господа за тебе. Обичам те, благославям те и да знаеш, че съм благодарен за това. И искам да кажа и на бате Оги, че ти също си допринесъл за това, че тя е липсвала често от вкъщи, но да знаеш, че на нея не е било все тая и няма да забравя тези думи, които казваше тя винаги. Ором Кахалман! И тези думи винаги ги казваше, когато прекарваше време с нас. Благославям ви, обичам ви, благославям ви с тези думи да ги чуете от Господа, че на малкото сте били верни, над многото ще ви постави.
Честит рожден ден, Лело Гинче! Бъди благословена ти, цялото ти семейство. Желая ти много здраве, много щастие. Пътя да вървиш и вярата да опазиш. Ти си една прекрасна майка, жена, съпруга. Ти си една жена за пример, която наистина има много плодове. И аз познавам много децата, които ти си научила на правилния път, които чрез теб те в момента са в правилния път. И радвам се, че те познавам. Бог да те пази и благославя до края на дните ти. Пътя да вървиш и вярата да опазиш и някой ден горе на небето всички заедно да се радваме. Бъди благословена. Здравей, сестра Гинче, бъди благословена. Искам да ти поздравя юбилея. Бог да те благослови. Бъди благословена от моят Господ. Бъди успешна там, където си. Работи за Господа. И винаги Бог да те напътства. Винаги каквото и да вършиш, да благоуспяваш в живота. Всичко най-добро ти желая на теб и на целият ти дом. Мисля, че позна кой съм, от Ихтиман. Бъди ми благословена. Честит рожден ден, Гинче, ти си уникален човек. Бъди жива и здрава. И нека Бог изпълни живота ти, сърцето ти. Жива вяра нека да има в сърцето ти. Мъдростта на Соломон нека да има в сърцето ти. Нека Бог те води и нека духът му живее в тебе от сега и завинаги. Здравей, Гинче! Слава на Бога! Помня деня, в който се запознахме. Беше един много хубав ден. А ние бяхме една група младежи, новоповярвали, не знаещи какво ги очаква и едва стъпващи по пътят на Господа. И тогава дойде ти жена, пълна с мъдрост, жена, която знаеше посоката, защото беше хванала здраво ръката на Господа, и жена, в чието лице ние виждахме наистина човек, на когото може да се довериме. Повярвай ми, тази наша среща не беше никак случайна, защото знаем, че при Господа няма случайни неща. Ние взехме много неща от тебе. Ти ни даде неща, за които дори не подозираш. Ти ни показа такава любов, ти ни показа такова уважение и такава загриженост, която само една майка може да покаже към децата си. Ти си избран от Господа. И още от мигът, в който те видях, поговорих с тебе, разбрах, че ти си човек, който е готов да помага, готов да служи на Господа, човек, който иска и обича да се грижи за другите. Благодаря на Господа безкрайно за тази наша среща. Благодаря на Господа за това, че те познавам. Благодаря на Господа за това, че ни препоете пътищата. Благодаря му за това, че наистина ти си такъв човек, какъвто си. Не си се променила и макар да си далече сега в друга държава, ние с сърцата си сме заедно, защото ние сме свързани за винаги. Искам да ти пожелая на този твой юбилей, на твоят рожден ден, да бъдеш винаги така жертвоготовна за Господа. Да бъдеш изпълнена с Божия дух, с Божията любов и с Божията мъдрост. Защото там, където си ти, не може да няма Божие присъствие. Защото ти си водена от Божието присъствие и ти имаш тази дарба да събираш хората, да ги обединяваш и да им показваш пътят на Господа. Благодаря на Господа за тебе. Бъди благословена. Ти и целият ти дом желая ти честит рожден ден, твоят юбилей. Нека да бъде наистина едно ново начало в пътят на Господа. Нека да завладяваш територии. Нека да заземаш територии от дявола и да ги даваш на Господа. В името на Исус Христос благославям те. Бъди благословена и знай, че те обичам. Цялото ми семейство те обича.
Цялата ни групичка те обича. И когато говорим за тебе, говориме наистина с истинска любов. Честит празник! От празничен ден ти бъди благословен. От празничен ден от Бог подарен. От празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. От празничен ден от Бог подарен. От празничен ден ти бъди благословен. От празничен ден от Бог подарен. От празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, с лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, лицето си теб да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Този празничен ден от Бог подарен. Този празничен ден ти бъди благословен. Рожден ден, сестра ми Гинче, благословен рожден ден, брат ми Огняне, благословен рожден ден, семейство на Бога, благословен рожден ден, благословен рожден ден, сестра ми Гинче, много ми липсваш, много ми липсва, сестра, обичам те. Много те обичам и благодаря на Господ за тези години. Ама аз не знам се млада сестра ми, а ти си навършила 60 години. Бог да промножи още и още годините на теб и на моя брат Огнян. Благодаря на Бога, че много хубави мигновени дни имахме с тебе. Благодаря на Бога, че те имах като моята сестра, като моята майчица. Благодаря на Бога. Обичам те, сестра Гинче, все така добра, благословена. Ти се грижиш за мене, и за другите, и за твоето семейство. Ти си благословена. Сестра от Бога, обичам те, сестрички, бъди благословена. Нека Бог да промножи годините на тебе и на моя брат Огнян. И Бог да благослови твоите чада да се радват още и още с моята сестра Гинче, с скъпоценната майка, която много добра майка, добра съпруга и добра сестра. Благодаря, обичам те, бъди ми благословена. Бъди ми благословена, обичам те, сестра ми. Бог да те благослови, сестра ми. Честит рожден ден на те, честит рожден ден на те, честит рожден ден на тебе, чече, честит рожден ден на вас. Бъдете ми благословени. Скъпа сестра Гинча, ти си желана земя, както беше тук в България, желана, обичана, търсеща и търси Божият народ. Благодаря на Бога, че те познавам. Благодаря на Бога, че ни подкрепи тук. Много ни подкрепи, сестро. Наистина, те обичаме много. Благодаря на Бога за Чече и за неговите години, които извървяхте заедно, рамо до рамо. Благодаря на Бога, че радвахте сърцето ми, когато взаимно гладяхте за обща полза. Бъдете винаги такива, каквито сте.
естествени, жадуващи за добри дела. За дела, които изгражда жена, която изгражда семейството си, майка, която подкрепя децата си, внуците си, семейството си, така, която обича и Божият народ. Бъди все такава, каквато си, сестро. Обичай Христовото тяло, обичаща и обичана. Ти обичаш народа на Господа и народ обича и тебе. Благодаря на Бога за потомството ти, благодаря на Бога, че се изградихте в Господа и в далечна страна, потребени от Святия Дух. Нека Бог да ви благослови с дълги години живот, радост и да вървите в победоносно шествие в слава, от слава в слава, от радост в радост. Благодаря на Бога, че ви познавам, благодаря на Бога, че подкрепи ме, сестро. Ти си ми скъпа, ценна и липсваш в живота си. Честит и благословен рожден ден, както на теб, така и на твоя съпруг. Вървите рамо до рамо, продължавайте да вървите взаимно с любов. Амин.